Да, продаваме арганово масло с биоевропейски сертификат. Най-истинското арганово масло може да се намери при колаген. Тъй като двата продукта се съчетават много добре, особено когато кожата е суха, нали, колагена прекрасно, той навлиза в дълбочина, но като знаем, че основното предназначение на колагена е пълнител, всъщност буквален превод липилоеластан, сухата кожа има нужда от омазняване. Именно това е причината, поради която аз съм се насочила и към арганово масло. Защото само крема не е достатъчен. Да, и аргановото масло е природен продукт. Абсолютно, абсолютно. Доста по-добре от всяка химия. Продуктите са само естествени.